Здравейте, уважаеми зрители! Днес в фолклорна трапеза ще говорим за един от видовете лук. Българите сме почитатели на праз лука, затова днес ще посветим предаването именно на него. Какви здравословни ползи носи той и каква е кулинарната му употреба в старите български рецепти, предстои да научим днес. Освен това, няма да ви лишим и от солидна порция рецепти, в които точно тази разновидност на лука се употребява като една от основните съставки. И така, вече стана ясно какво ще включва днешния брой на фолклорна трапеза, а сега нека да стартираме с първото музикално изпълнение за настроение. Веднага след него ще се видим отново. Празлукът е почитан през годините от много цивилизации, включително и в Древен Рим и Древна Гърция. Там приемали зеленчука като олицетворение на своята мистичност и сила. Празът е един от националните символи на Уелс, където се носи в деня на Свети Давид. Поред легендата, Свети Давид заповядвал на уелските си войници да се отличават, носейки праз на шлемовете си в една историческа битка срещу саксонците, която се провела в поле с праз. В наши дни празът е един от зеленчуците, които се употребяват в почти всички ястия с пресни зеленчуци, тъй като е наличен през цялата година. Използва се и суров в салати. Заради символичното си значение в Уелс, празът се използва широко в тамошната кухня. В българската кухня празът се използва като съставка в плънката на баници, лучници, кебапи, яхни, супи, зимни салати и други. Ти си друго
Защо ми е така ферге, така ферге, такова чудо, дето не ще да зоцапа, а пък е сказал да лапа, дето не ще да зоцапа, а пък е сказал да лапа. Задявай, бяла рада, хубавица, гълъбица, ти с меса не задявай и на меса не надявай. В сравнение с кромит лука и чесъна, празът има по-мек и по-сладък вкус. И това далеч не са единствените му плюсове. Ето какви са всъщност здравословните ползи на това растение. Празът има високо съдържание на кемферолът, който влияе благоприятно на чревната микрофлора. Попадайки в тъканите на тялото, той има ясно изразени противоракови свойства. Съединението е добре познато и с антибактериалната си сила и успешно предотвратява появата на гастрит, язви и стомашен рак. Празът е налично и огромно разнообразие от полифеноли. Те имат ясно изразени антиоксидантни свойства, акцентиращи предимно върху защитата на кръвоносните съдове и кръвните клетки от оксидативен стрес. Най-изобилният полифенол, намиращ се в праза, е галовата киселина. Тя е добре позната със свойството си активно да потиска образуването на амилоидни фибри, които се смятат за основни причинители на невродегенеративни заболявания, като латерална склероза и болест на Паркинсон и Алцхаймер. Най-големи ползи от праза се извличат, когато се приема пресен. Може да се съхранява продължително в хладилник до 2-3 месеца, но термичната му обработка бързо понижава полезността му, разграждайки голяма част от флавоноидите и витамините. Стори ми място да седна, до твоето дясно поляно. Момне ли, Мари, хубава, стори ми място да седна, стори ми място да седна, до твоето дясно поляно. Мястото ти е сторено, мястото ти е сторено, мала ти време е минало. Байно левате и на не, мястото ти е сторено, мястото ти е сторено, мала ти време е минало.
По-рано в предаването споменахме каква е кулинарната употреба на праза в българската национална кухня, а съвсем в началото на днешната ни среща ви обещах, че днес ще ви представим и няколко рецепти с праз. Започваме с така наречената куркудена чорба, която готвят в павликенското село Карайсен. Именно в нея празът е една от основните съставки. Казвам се Бистра Вачкова, родена съм в Карайсен, продължавам да живея в Карайсен. Това е едно от най-хубавите села в България, където се развива традицията и се запазва с поколения. Казвам се Веничка Матева, също съм родом от Карайсен, коренячка. Наистина традициите се предават от поколение на поколение в селото. Дори се опитваме сега и на нашите деца да ги предадем. Проявяват ли интерес? Да. В интерес на истината младеща проявява интерес. Какво ще готвите днес? Днес ще ви представим куркудена чорба, която най-вече се поднася след като се заколи прасето на касапите, които колят прасето, се поднася точно такава чорба. Значи включва свинско месо. Свинско месо, сланина, праслук, подправки и задължителната зелева чорба. Какви подправки ще използвате? Подправките основно са черпипер, чубрица и магданоз. Всичко е домашно, нали? Всичко да. Е домашно. Отгледано в градина. Има ли още тази традиция да се гледат прасета по къщите? О, да. Във всяка къща почти има прасета. Задължително. Животните на село са неминуема част от нашето ежедневие. Така, нека да видим как ще направите тази куркудена чорба. Откъде носи тя името си? Би така ни е предадена от нашите прабаби и баби. Не знаем защо. Но това е така, много стара рецепта. Много прави от армейната чорба, където втасва зелето. Така. Започваме с какво? Ами сложили сме си водата да заври. Да, през това време нарязваме месото и сланината на много дребни парчета. Месото има ли някаква предварителна подготовка? Ами, за сега сме го обварили само, колкото да не се пени в тенджерата. Но може и прясно, но тогава трябва да отпенваме много. Има вероятност да останат парченца от нея, което не е приятно нито на вид, нито на вкус.
Като количество колко е месото? Ами по принцип половин килограм на около 3 литра. Значи слага се 1 литър вода с 2 литра куркуда. Наситно се реже? На много ситно. Тази чорба върви сигурно с греяна ракия. С греяна ракия задължително. Значи сутрин чорбата може за изтрезняване да се консумира, но на... по принцип е с греяна ракия. Как се хранявате месото, сланината тук? Значи по принцип вече са в фризери, но по-рано месото се съхраняваше като се дереше прасето и в кожата се слага всичкото месо, хубаво се зашива кожата, увива се и се закача на високо. А другия вариант... Осолява ли се или така? Не, месо не се осолява, да. А другия вариант е, когато се стопи мъста от прасето, се нарежда в... Значи ни по днешно време в тенекета, но по-рано е било в дървени крачета. Стопява се мъста, залива се малко мас, нареждат се месото, пак един слой мас, пак месо и така трябва да се покрие хубаво. И месото, когато го извадиш от това каче, все едно сега се заклава парсето. Толкова добре се съхранява. Много интересно. Колкото днешните фризери, които го изсушават. Че много пъти сте я правили тази чорба. Ами, това е любимата чорба на може би на всички жители в Караесен, особено на мъжете. Хубаво месо се избира, не тлъсто. Значи по принцип се избира и тлъсто по-хубаво. Ние за това сме приготвили сланина, като сланината е задължително с кожичка. Задължително. Тогава дава по-хубав аромат на... В такъв случай допълнително мазнина няма да слагате? Ами зависи колко сланина, дали ще прецените. Да, на място ще преценим дали ще сложим и... Какво друго готвите от свинско месо? Почти всичко. Като се започне с картофи, любимото на мъжете е пържоли. Защото върви много с вино. А тук има вино, карае се. Да, имаме си хубава изба с много хубаво вино. Затова вече всичките пият и всичките ядат, си хапват. Едновременно ли ще поставите месото и сланината? Да, месото и сланината едновременно. И когато то месото, по принцип, ние като сме го обварили, е почти готово. Готово е месото да се постави в тенджерата. Захлупваме. Сложих така пака на тенджерата, което означава, че трябва да изчакаме малко. Да, винаги месото и сланината в студена вода, в чешмяна вода се слага и след като се заври, уври, през това време ние ще нарежеме праслука. И когато вече и праслука омекне, добавяме армейната чорба и подправяме с подправките и фидето. Колко лук ще сложите? Две праса са достатъчни за това количество, което сме подготвяме в момента. Да използваме времето, докато време месото и да подготвим лука. Лука по същия начин? Да, надребно. Спазва се правилото да са еднакви на вид и големина, да, продуктите.
Задължително. Гъста чорба ще стане? Не, бистра чорба ще стане, няма да е гъста. Значи в съвременен вариант вече се застройваме, както всички други супи, но автентичното е без застройка. Минаваме към следващия етап от приготвянето на тази чорба. Какъв е той? Ами след като вече месото и сланината са омекнали, прибавяме праз лука. Отново ли ще изчакаме? Задушаваме около 10-15 минути. Около 10-15 минути са напълно достатъчно да омекне праса. На финалния етап сме от приготвянето на тази рецепта. Какво предстои за да бъде завършена? Ами сега вече слагаме зелевата чорба. Повече от литър или литър? Около 2 литра. Вече в зависимост от колко количество ще приготвяме. Ние няма нужда. Така. Лютите чешли. Шушки. Твечки. Защото зелевата чорба по принцип има режеш вкус. Тоест трябва хем да реже, хем да люти, че ракията по-бърви. Така. Слагаме питейто. Пъркваме. Това е чубрица. Какво следва сега? Сложихме чубрицата. Сега слагаме мактеноз. Това са изсушени подправки от градината. Изсушени от градината, да. И черен пипер съвсем малко, понеже лютите чушки ще предадат достатъчно люто в супата. И малко олио ще ни трябва, понеже не можа хубаво да се умасни супа. Сега малко като поври, ще опитаме за сол. Ако случайно зелевата чорба не е достатъчно солена, ще прибавим съвсем малко. Трябва да изчакаме фиденцето да се свари. В момента изчакваме да стане готово и фидето. Много интересна история има тук в Каресе. На времето фидето се е правило ръчно от човек в селото. Един е бил майстора. Как се е казвал той? Стефан Калмуков, за съжаление не го познаваме, но защото е бил възрастен човек на времето, но е правил с машинка. Носили са си хората брашното, той е замесвал тестото и на машинка е излизало фидето. Не сме виждали, но сме чували. Това фиде готово ли е вече в нашата супа? Вече е готово. Супата ни е напълно завършена. Нека да сипим в една купичка, за да видят и зрителите как изглежда. Голяма лъжица. Ами и купичката е голяма. Хай апетитно. Благодаря ви за усилията, които положихте. Живи и здрави да бъдете. Зрителите нека да се приготвят, за да се запишат рецептата за тази уникална старинна чорба. Куркудена чорба. Необходими продукти. Свинско месо 500 грама. Сланина
500 грама, праз лук 3-4 стръка, вода 1 литър, зелева чорба 2 литра, фиде 200 грама, суха люта червена чушка 1 брой, сол, черен пипер, чубрица и магданоз на вкус. Вече сме в готовност да ви покажем и втората рецепта с праз в това издание на фолклорна трапеза. Следва да видите как в Горнооряховското село Писарево готвят яхния с праз. Казвам се Верка Георгиева, от Писарево съм родом, тук си живея и съм коренячка, писаровченка. И в момента и въобще от 4-5 години съм пенсионерка вече, посещавам клуба най-редовно. И а участвате ли в певческата група? Участвам и в певческата група. И така, за развлечение, за разтуха, това ни е ежедневието. Какво ще наготвите днес? Ами сега ще наготвя една много лесна, празена яхния. Освен праса, какво друго включва? Ами праза включва и домати, червен пипер, сол, чер пипер и малко маслини, брашно за сгъстяване. И това е всичко. Тук има подготвен лук. Нали? Подготвено, да. Праза е почти нарязан всички, тук е само ще. Колко стръка прас има тук? Ами 5 стръка. Да. Добре. Да подготвим и останалия. Да. Този праз, как сте го съхранявали? Ами в една тенджерка или някой кантичка, зариваме го с пръс и така си зимува цялата зима и си готвим от него.
Използвате ли го много в кухнята, тук на село Писарево? Ами, използваме. И супичка си правим, и отделно празена ехния с ориз в фурната си мятаме. След като сме го нарязали, ще поставим на печката тенджерката да се загрее. Ще налеем олиото. Да покрие дъното. Да покрие дъното. След това поставяме праза. Изпържа, ще изчакаме малко да се поизпържи и тогава... Не се добавя вода, малко вода, сега само на олио. Да, сега само с олиото да се изпържи. Каква степен на готовност е праслука? Ами малко да се поумекнал, е? Поумекнал, да. И след това поставяме и водата, да може да се задуши с нея. И тогава ще поставим подправките, доматите, маслинките. Ето водата. Да. И ще ги оставим вече да се свари до готовност. На този етап за сега това е. Да. Сега ще го оставим да се задуши. Можем да погледнем вече под капака. Можем да видим колко се е сварило ястието и ще прибавим вече останалите продукти. Първо ще посолим с солта. Червения пипер. Черния пипер. Това са подправките, подходящи за това ястие. Да, подправки, които са подходящи. След това прибавяме маслините. 100-200 грама, може би? Да, 100 грама са достатъчни. Разбъркваме. Това ястие е постно и основно ястие. Основно ястие, постно, много подходящо за сега през пости. Сега прибавяме и доматите. Вероятно от консерва, от домашна. Консерва, да, домашна. Едно бурканче достатъчно. Това са всички съставки на ястието. Накрая вече ще разбием малко брашанце с водичка, за да сгъстим ястието. Колко време му трябва сега още? Половин час, така. Да къкри? Да, да къкри, за да може праза да стане до готовност. Къкри
закри ястието и време вече да добавите брашно. Време е да доставим и брашното, да се позгъсти малко. И как ще подготвите брашното преди да го добавите? Ами, брашното е подготвено, слагаме във водичката, разбиваме го хубаво. Тук има ли правила, водата топла или студена трябва да бъде? Студена е водата, за да може да се разби брашънцето, защото ако е топло, се сгъстява. Трябва да се получи кашичка. Да, кашичка, която да се разтвори веднага в ястието. Колко лъжици брашно сложим? 2 лъжички брашно слагаме. Прибавяме го вече към ястието. Разбъркваме и го оставяме още 10 минути да поври. На необходимото време. Предполагаме, че ястието е готово. Да, готово е вече. Ще го снемем и ще разсипим. Това е готовото вече ястие. Може да направим една порция. Да, ще направим една порция в чиниката. Слагаме и маслинки, от всичкото да има. И това е. Можем да кажем, че сме приключили. Ясно. Яхния с прас. Необходими продукти. Прас лук 5 стръка. Маслини 100-150 грама. Домати 1 консерва. Брашно 2 ступени лъжици. Сол, черен пипер и червен пипер на вкус. Я подай той не губава той не. Я подай той не витите гривни. Витите гривни, белите павки, витите гривни, белите павки, да ги облем на биволето, биволето, бистрика пистри, бистрика пистри, сребърни жегли, сребърни жегли, мала бета грич, че ще да мине през карабуна. Даша ни видя карабунарки, Даша ни река бремари блазе, бре блазе на тези моми. Дещо си има такви зимонци, дещо си има такви зимонци. Я подай той не, хубава той не, я подай той не, времето в фолклорна трапеза напредва, затова много бих искала да ви покажем поне още 2 рецепти с прас. Вече видяхме употребите на праза в чорба и в яхния. Сега нека да видим как го съчетават с сланинка в град Баня. Уважаеми зрители, какво е трапезата на българина, ако няма нещо за пиване и едно вкусно мезенце? Какво мезенце си хапват тук в Баня? Сега ще ни каже Соня Иванова Нейчева. 64 годишна съм, от Баня съм си. Предимно са гледали прасенца и всяка Коледа си колят и го осоляват в сол, едра. На пролет сега възваряват вода и я заливат, за да седи сланинката по-вкусна и по-крехка. И така си режели, когато дойдат гости, вместо салами едно време не е имало. А това е деликатесът бил на селото. Сланинката. Имало ли е значение? Има ли значение за хората, които сега си гледат прасенца? С какво ги хранят, за да се получи хубава сланина? Има. Много важно.
сега много изкуствено. Всичко е изкуствено и някога си сели царвица, жито и си го мелили на мелницата и с това са хранили предимно животните с тяхен добив. Коя е най-вкусната сланинка? Колко трябва да е дебела вкусната сланинка? По-тънката. По-тънката, по-крехата, така шаренката. Това е по-вкусната. Дед му казват беконче. Да, беконче, точно така. Ами айде нарежи така малко сланинка сега. Ето така. На по-ситничко. И са я украсявали с пак домашен прас. Така в страната. Някои му казват враждебска луканка. Да. При вас как е? Нас е прас. Казва се... Домашен салам. Да, домашен салам прас. Е така. И са украсявали. Мезе за какво питие е това? Ми за вино става, за ракия става. За всичко са пиели. Просто за всичко. По какви поводи обичал да си пива българина? На именни дни, на рождени дни, на празници, Коледа. Много се събираха. Някога много се събираха. Много. Ходиха много семейства. Помна нашите, като се събират. Пълна къща, като запеят, като за... до сутринта осъмват. Какви, каква ракийка или какво вино тук се прави? Вино домашно, да. И предимно някога се приваряваше, двойно приваряване се правише и ансонлийката. Но сега вече избегнаха, защото и той не е анасонът чист вече, както едно време. По-тежък и... А от какви плодове е хубавата ракия, която тук се прави? Гроздо, от грозди. Тук в баня от грозди да. Да, грозди и сливи. Сини сливи. Това е. И джанката. Да. Ами, този червен пипер? Този червен пипер, като се наръсва отгоре, е така за украса. Това е преди да сложим богатата трапеза да. Вече, за да си ни се отвори апетита да, с да. Питието и с мезето. Да, точно така. Уважаеми зрители, няма какво да добавя към тази рецепта. Простичка, обаче вкусна, засища, да ви е сладко. Сланинка с прас. Необходими продукти. Сланина 300 грама. Праслук 1 стрък. Червен пипер 1 щипка. Поредицата ни с ястия с прас лук ще приключи с една рецепта от село Петко Каравелово. Пълното наименование на рецептата е прас с ориз и сини сливи на фурна. Вижте и нея! На гости сме в Петко Каравелово. Имам удоволствието да ви представя още една от нашите домакини, Божанка Димитрова, която ще ни представи следващото ястие. Следващото ястие е
ориз с прас и сини сливи. Изпържва се пръза, изпържва се и ориза и се слага посолява се с червен пипер и солчица и се слага съотношение 1:4. Слагат се сливките и се мята във фурната и се изпича. За колко време? Половин час. Има достатъчно и за половин час. Топло или студено се консумира? Ми може и топло, може и студено, зависи от характера, нали, на домакините, кой как иска да се го... Това всеки ден ли се слага на трапезата или се приготвя предимно по празник? Не, може и всеки ден да се приготвя. Особено зимата е хубаво с сини сливи сушени. Прас с ориз и сини сливи на фурна. Необходими продукти. Прас лук 3-4 стръка. Ориз 1 чайна чаша. Сушени сини сливи 10-15 броя. Олио 1 чайна чаша. Вода 4 чайни чаши. Сол на вкус, черен пипер, магданоз. Това приключва днес фулклорна трапеза, приятели. Надявам се, че бяхме полезни за вас и в днешния ден. Осигурихме възможно най-голям брой музикални изпълнения и рецепти от различни региони на България. Гледайте ни отново и следващата седмица, когато ще говорим за сушените плодове. За днес, довиждане!